В смисъл какво означава? Да, има логика, защото златният час наистина е много важен. Има и предвид, че всяко едно състояние, при всеки един пациент, когато то не се лекува, не се вземат някакви мерки, то това състояние прогресира. И пациентът ще става по-зле и по-зле. Нека примерно да погледнем един инфаркт, когато златният час важи с пълна сила. Какво имаме при един инфаркт? Имаме запушване на коронарна артерия или на коронарни артерии. Тоест спира се на притокът на кръв към сърцето и се получава една исхемия. И сърдечният мускул почва да умира през това време. И да, ако не се предприемат мерки, точно в този златен час, това сърце няма да се оправи от само себе си. То ще продължи да прогресира това състояние, ще нанася все повече увреда и в един момент сърцето ще умре, т.е. мускула ще умре и човек ще умре. Пробив на ръкавицата. По принцип, знаете ли, че е хубаво да носите два чифта ръкавици, като са различен цвят. И ако едната се скъса, много често се скъсват от велкрото или когато имобилизираме някоя дъска от велкрото. И когато едната ръкавица се скъса, отдолу виждаш другия цвят ръкавица. И при нас, където работя, процедурата е така: сваляме ръкавиците и се заливаме веднага с спирт. И ако усетиш типане по ръцете, значи нещо не е окей. Това отметнахме и за ръкавиците. Забравих галинтата да прибера. Но да, за златния час, както казах, то прогресира, независимо дали е възпаление на апендикса, дали е инсулт, дали е инфаркт, дали е някаква хеморагия. Ето, примерно една хеморагия. Човек, примерно, кърви, дали вътрешно, дали външно. Ако не се направи нещо да се спре това кървене, той ще кърви, колко да кърви. В един момент той ще изкърви тотално и под определен обем кръвозагуба ще настъпи фатален край. Така че абсолютно вярно е за златния час. Колкото по-бързо, толкова по-добре. Ако има нещо, е важно всеки един да потърси медицинска помощ, защото състоянията не минават от само себе си, те прогресират и се влошават. И тогава вече е проблем. Когато за дадено състояние вече е прекалено късно.